И какво става, кучета? Аз съм Пилфи и в това видео ще разберете какво точно може да очаквате в моя канал. Като за начало може да очаквате моите професионални изяви. Сники, вики, лайк. И видеа като например... Как си, кака? О, добре. Надявам се да сте ме разбрали. Като цяло може да очаквате на абсолютно всякакви игри геймплей с коментар. Също така може да очаквате и някой друг монтаж. И още много неща разнообразни. Надявам се в най-скоро време да започне да стримам, но нищо не мога да обещавам сега. И да, това беше от това видео. Надявам се да сте разбрали за какво става дума в моя канал. Ако е така, абонирайте се, следете видеята ми и чао! За повече информация моля да прочетете описанието.